Здравейте, приятели! Днес отново ще направим един лесен ежедневен десерт. Една ябълкова торта без глутен. Защо без глутен? Защото на мястото на обикновеното брашно ще ползваме ориз. И така започваме точно от него. Необходимото количество ще сложим с щипка сол. В тази тенджера ще залеем с прясно мляко и ще отправим на котлона, за да сварим. Нужни са около 20 минути. Разбърквайте от време на време, за да не се залепи оризът за дъното на тенджерата. И ето ни тук, готови сме. Дърпаме от котлона, сега ще оставим да изстине напълно. Следва да посладим с малко захар, всъщност 150 грама, ако количеството ви се стори доста голямо, можете да намалите. Ако пък обичате по-сладки неща, увеличете. Всичко е въпрос на вашия личен вкус. И така, добавихме канела, разбъркваме и сега следват две цели яйца. Приятели, ако са ви необходими още интересни рецепти, можете да погледнете в описанието на това видео или в първия фиксиран коментар под него, където ще намерите информация за моята кулинарна книга «Субективно за италианската кухня». Повече от 80 оригинални италиански рецепти. Разгледайте и ако ви хареса, поръчайте. Заедно с книгата ще пристигнат при вас и интересни бонуси. Но да се върнем обратно на днешната рецепта. Видяхте, разбъркахме добре сместа, поставихме в съдът за печене, облечен добре с хартия за фурна и сега е ред на ябълките. Предварително измити и подсушени, сега ще почистим от вътрешната неядлива част и ще нарежем на тези тънки полумесеци. Следва да разположим резенчетата ябълки върху тортата. Тук проявете вашата фантазия. Аз се опитах да направя това красиво ветрило. Не знам доколко ми се получи. Вие можете да ги разположите както ви харесва. Включете вече фурната. Тя трябва да е добре загрята на 180 градуса. И така поставяме нашият сладкиш вътре за 35 минути. След което ще извадим за момент и ще поръсим обилно с кристална захар. Така ябълките ще добият един красив захаросен цвят. Връщаме отново във фурната за още 10-15 минути. Е, вуаля, готови сме! Това е нашия чудесен резултат. Приятели, тортата е подходяща за закуска, както сутрешна, така и следобедна. Вече споменах, не съдържа глутен. Доста хора явно напоследък имат проблеми с този протеин. Тук той не се съдържа, така че смело можете да си похапнете, намалете захарта, ако ви се струва много. И изобщо с рецептите аз давам само една идея. Вече лично вие у дома можете да правите с тях всякакви вариации. Е, приятели, отиваме към края. Надявам се отново, че видеото ви хареса. Ако е така, не забравяйте да ме подкрепите с лайк, напишете ми коментар, па макар и само за един поздрав, споделете видеото с приятели и абонирайте се тези, които все още не сте го направили. Аз сега отивам да си хапна от този вкусен десерт,
А на вас, както всеки път, ще пожелая бон апетито и до следващата интересна среща!